на автомобилите от пияни и дрогирани шофьори не е съобразено с принципите на правовата държава, защото няма справедлив баланс между обществения интерес и правата на собственика. Тази разпоредба не може да се приеме нито като санкция в едната или в другата част. И говоря за отнемането на МПС-то или за присъждане на равностойността и поражда множество проблеми, поради което сме ходили на обучение и между нас е коментирано, че е правен нонсенс и правен абсурд и ще последват дела срещу съда. В тази връзка магистратът е отправила искане до Конституционния съд за произнасяне по едно от делата. Самите престъпления не са тежки по смисъла на закона. Законодателя е предвидил лишаване от свобода, глоба и лишаване от право да управлява моторно превозно средство. Наред с тези три наказания